бъде малко особено, да бъде малко по-напрегнато, за да стигнем до двобоя утре на стадион Василевски. Обаче ще трябва да изгледаме още няколко срещи. Първата от тях, Любослав Пенев избира следните 11 за Хебър. Петър Дебърлиев е на вратата. Мартин Михайлов по защита. Горке Лоручея и Мартин Моран малко пред тях. Дидис Лутумба, Пита, Йоаким Карсела, Жан-Марк Тибое и Иван Василев. Георги Иванов дава първия съдийски сигнал на срещата. Първи съдийски сигнал за началото на 28-я кръг в FBET Лига. Както вече стана ясно, кръг, който в крайна сметка отбора на Хебър бе печеливш. Тогава главна действаща фигура бе Георги Николов, който обаче отдавна вече не е част от състава на Хебър. Сега възможност за Лазар Марин, който отправи първи удар в очертанията на с капитанската лента в днешната среща. Немалко са отсъстващите футболисти за отбора на Етра. Затова обаче след малко първи удар към вратата на Петър Дебърлиев и намеса на състава на Етър, за да направят задачата си в останалата част от срещата малко по-лесна. Пита обаче с топката, с шанс за Етър, удар към вратата и спасяване от страна на Петър Дебърлиев. Не липсват високите хора в състава на Етър, които да бъдат достатъчно опасни с глава. Ето удара с глава именно на играч, който можеше да застраши вратата на Петър Дебърлиев. Доста по-добре изглежда групата на Етър за днешната среща. Имаше сериозни проблеми с липсващи футболисти и състава на Етър. Сега има проблем с това попадение, което Марк Емилио Папазов реализира във вратата на болярите. Страхотен гол на футболиста, който е собственост на ЦСКА. Изключително попадение на младия играч на Хебър. В 17-та минута не остави никакви шансове на Мартин Величков. Сега ще видим отново гола, защото той наистина си заслужава. В 17-та минута играча с номер 17. Още веднъж прекрасно овладяване на топката. Още с спирането той прати достатъчно далеч от себе си Мартин Николов, който даде възможност на левия крак на Марк Емилио Папазов да влезе в... Отново топка, която преминава през Марк Емилио Папазов. Анзи има пространство за удар. Отказа се в първи момент. Сега шут с десния крак на Йоанзи. Това е всичко за първото полувреме с много хубавия гол на Марк Емилио Папазов. В 17-та минута Хебър има предина. Георги Александров, Мартин Николов, Мартин Моран, Горка Ларучея, Дидис Лутумба, Пита, Йоаким Карсела, Жан-Марк Тибое с жълт картон. Не успя Мартин Моран да играе с топката, увисна и това дава шанса Марк Емилио Папазов да започне контратака за Хебър. Красен Колев иска подаване. Марк Емилио Папазов обаче с много силен удар, който преминава на сантиметри от вратата на Мартин Величков. Колев към Пенчев. Лазар Марин играе с топката, дори я прати към вратата на Мартин Величков. Този път не точно. Който в последните няколко минути направи най-съществените си отигравания в срещата. Изпитващия сериозни проблеми Ван Ранкин. Бастунов преодоля на Георги Александров. Той има жълт картон. Това означава червен за централния защитник и капитан на болярите. Още един случай, при който футболист на Етър е завършил срещите си с намален брой на футболистите. Много добре разиграха домакините. Удар към вратата и отново Мартин Величков. Мартин Михайлов видя Атанас Кабов. Подаването обаче не бе най-точното възможно, което можеше да получи Кабов. Йохан Зи отне и възможност с това меко подаване да се стигне до втори гол. Отново Марк Емилио Папазов се разписва във вратата на Етър и до голяма степен узаконява победата над болярите. Много хубава асистенция от страна на Йохан Зи. Перфектно подаване, което задължи буквално Марк Емилио Папазов да се разпише. 2-0 за Хебър. Доста бързо се развиват действията като за финални минути на двобоя. Дали ще има удар към вратата? Крум Стоянов все пак владее в наказателното поле. Ван Ранкин към Кнежевич. Шут на Кнежевич. Спасяване на Петър Дебърлиев.
в защита, тъй като може би те прекалено рано си помислиха, че срещата е приключила. Бастунов с шанс и той да създаде неприятности пред вратата на Величков. Шейх Диаманка. Силен удар на Диаманка. Гол! 3-0 за Хевър в последните секунди на двобоя. Шейх Диаманка с трети гол с фанелката на Хевър. И като че ли все повече започва да се вписва централния нападател в отбора. Много добре намери топката с левия крак и я прати в вратата на Мартин Величков. И след като Етър не успя да намали резултата след пропуска на Ловре Кнежевич, Диаманка просто оформи крайния резултат. Хевър ще прибави 3 точки в актива си на двата отбора в днешната среща. 3-0 победа за Хевър. 3 точки за Пазарджикли, които са от изключителна важност за класирането към момента все пак.